Привет на всички, аз съм Преслав и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Както ви се разбрали от заглавието на това видео, приятели, днес ще си приготвяме пухкава баница без усилия в домашни условия за нова година. Това е една бърза, лесна и страшно вкусна рецепта за баница, която всеки един от вас може да приготви. Не се изискват специални умения или някаква подготовка, просто спазвайте тези няколко стъпки, които съм описал в това видео и съм сигурен, че ще блеснете в новогодишната нощ с тази разкошно пухкава баница. След всичко казано от мен, нека да преминем към рецептата. Всички продукти и точните им грамажи, както винаги, приятели, ще намерите долу в описанието на това видео. А сега да започваме. Вземем една кофичка кисело мляко, една купа. Тук моят съвет към вас е: ползвайте кисело мляко, което е с нормална или висока масленост. Аз ползвам такова, което е 3,6. Към киселото мляко добавям чайна лъжичка сода, или ако трябва да съм по-специфичен, амоняшна сода, понеже доста често ме питате каква сода използвам. Разбърквам. Дори в момента се чува как содата тръгва да се активира, но хубаво е да оставим купичката с киселото мляко и содата за около 10 минути на стана температура. Друг важен компонент за баницата е сиренето, естествено. В случая аз съм се натрошил в една купа около 220 грама сирене. Време да споговорим за мазната, а в случая съм си подготвил 80 грама олио. Време да поговорим и за корите за баница, използвани в рецептата. Аз използвам най-обикновен пакет с точени кори от магазинната мрежа. Ако някой му се занимава, има време и умения да се разточи кори за баница, много хубаво, разточете си, но може да използвате и по-лесния метод. Един пакет или около 400 грама кори за баница. Друг важен компонент са яйцата, а в случая ще ползвам 6 яйца, които са размер М. Много важно е яйцата, които използвате, да бъдат на стайна температура. Вземам си една малко по-голяма купа. Добавям 6 яйца. Вземам тел. Пукам жълтъците. Сбърквам. Към яйцата добавям 80 мл олио. Разбърквам отново. По този начин, взимайки от сместа, просто проявявам нейната консистенция. Не съм добавил никаква друга течност, приятели, понеже ме питахте наскоро в содената питка. Ама какво беше това в минута и 40, което добави към сместа? Не. Просто проверявам нейната консистенция. За всички вас, които искат да се потопят в света на сладкарство и да научат основни техники за кремове, блатове и торти, моята първа кулинарна книга е точно това, което търсите. Добавям сиренето към сместа, като в случая аз ползвам 220 грама сирене. Ако ви обичате малко повече сирене, може да добавите до 300 грама сирене. И съветвам ви, хубаво е да натрошите добре вашето сирене. Разбъркам с вилицата да се смесят яйцата с сиренето. Купата с места оставям за момент настрани. Сигурен знак за това, че се активира содата е да виждате балончета в киселото мляко. Разбъркам всичко да се смеси. Ставям за момент настрани с места. Последния, но не и по важност компонент е тавата, която ще използваме за баницата. Казвам важен компонент, защото доста често съм виждал в тази и в каквито и да е било други рецепти, дори за торти. Хората използват тави, рингове. Никой не казва колко е голяма. Слагаме каквото стане. В случая аз ползвам тава, която е 30 см в диаметър. Моята е малко по-дълбока, но това не е чак такова голямо значение. Смес, кори, тава. За разпределение на плънката аз ще използвам ето такава лъжица. Може да използвате каквото искате. Вземам от сместа, слагам произволно ето така. Вземам ето така корите. Вземам от двата края и просто набръчквам, както се казва. Като внимаваме да нарушим тяхната цялост.
Завивам като розичка и слагам в средата. Ето така. И пак вземам от сместа. От тук нататък няма да завиваме на розички, а просто покрай първата роза, която сме сложили в средата. Показвам, взимаме и просто завиваме ето така. И завивам. Слагам последната кора. Така трябва да изглежда и вашата баница, приятели, малко преди да сложим за изпичане. Мисля, че за баница, която е направена, как така, на 2 на 3, изглежда доста добре. Ако не сте се оливали с плънката, трябва да е остана малко плънка. Затова ще я разпределим отгоре равномерно. Вземам от нея и разпределям ето по този начин. Аз пека баницата на 180 градуса във фурна без вентилатор за около 40-45 минути или до един хубав златист загар. Като приятели съветваме слагайте тавата на баницата в долната част на фурната, за да може да се изпече както отдолу, така и отгоре и да не загаря прекалено бързо горната част на баницата. Тук е място да благодаря на Викинац за любезното съдействие при осъществяването на това видео. След като са минали около 40 минути, време е да извадя тавата с баницата и да ви покажа моя малък трик за това как да остане баницата пухкава. Първо я напръскам с малко студена вода, след това вземам 4 купички, върху които ще обърна тавата и ще оставя хубаво да изстине за около час. След това баницата няма да спадне, а ще остане въздушна, приятели. Накрая сме научили едно прекрасно видео, приятели, за това как да си направим една пухкава баница без усилия в домашни условия. Както видяхте, тази баница се приготвя бързо, лесно. Направете я и съм сигурен, че ще впечатлите вашите близки и познати, с които сте се събрали да посрещате новогодишните празници. А много лесно ще я превърнете в новогодишна баница, като сложите вътре вашите най-любими късмети, като здраве, любов, семейство, пари и други късмети, които вие прецените. Чао, нови срещи, приятели, и ще се видим в следващото прекрасно видео, което съм подготвил за вас в 2025 година. Чао, чао!